Здравейте, прекрасни! Щастлив съм да ви споделя новината от последната минута. Имаме актуализация на нашите Thermomix машини, в която присъства и нашия български език. След като направите актуализацията, как да отидете към българските езикови настройки? Ето тук от основното меню Settings избирате Country and Language, избирате, ето, българския е първия език, който излиза в списъка. Избирате напред, прочитате си съответно всяка инструкция, която до сега може и да не сте разбирали съвсем. Така, напред, завършвате и след това, за да смените държавата, местообитанието, ще трябва да рестартирате изцяло термомикса към фабрични настройки. Ето така, по този начин рестартирате, за да може машината след това от менюто да изберете държава на пребиваване България. Ето, език български, държава на пребиваване България. Съответно пак изчитате ето тук цялото меню и вуаля. Свързани сме с 5G. Сега де. Някой дали ще се сети за паролата си. Да видим дали съм успял да я оцеля. Ако съм успял, ще се свържа и ще видите какво следва по-натам. Ето. Дава ми опция да вляза в Cookie-Do. Може да сканирам QR кода с телефона или да вляза ръчно. Така. Това е успех с новостите, които тепърва ще стават още и още и още. Като дойдат и българските рецепти след има-няма няколко дни, съвсем ще бъдем щастливи и доволни и ще бъдат щастливи и доволни и нашите клиенти.